Добро утро отново на всички зрители и радиослушатели на предаването тази сутрин. Ще станат ли белоградчишките скали част от новите 7 чудеса на света? Знаете, те предизвикаха небивал интерес и с интерес пък ние, медиите и изобщо целият български народ следим класацията за това как се движат те от първо, второ или на трето място. Същите пък тези скали предизвикаха небивал интерес сега през почивните дни и бяха посетени от хиляди туристи. Това е една от причините да се включим на живо от наистина едно от най-магнетичните места на природата в България. Сега там е нашият колега Иван Георгиев. Добро утро, Иване. Има ли вече туристи при тебе? Добро утро, Тони. Градът се пръска по шевовете, както казаха вчера местните. Добро утро от Белоградчик още веднъж. Няма как да сбъркаме красивата гледка зад нас. Местните хора наричат скалите скално чудо, което вятъра, дъжда и слънцето пишат вече 230 милиона години. Всъщност белоградчишкото скално чудо е скална ивица дълга 30, широка 3 км. Някои от фигурите, които въображението, дъжда, вятъра и слънцето, както казах, са изваяли с човешки фигури и форми, са високи над 200 метра. Наблизо е много интересно също така да кажем, че се намира и пещера Магурата, в която се намират най-старите скални рисунки в тази част на Европа. Освен това, до него се намира и уникалното за България Рабишко езеро, което е най-голямото в страната, с собствени извори. Очевидно тези атракции привличат туристите все повече и повече. Ето тук дори имаме един компютър, който следи наживо как текат гласуванията в интернет за Белоградчик в класацията за новите 7 природни чудеса на света. За сега все още Белоградчик се намира на второ място. До мен обаче е господин Емил Цанков, кмет на Белоградчик, който вчера се върна от Европейския парламент, където представи белоградчишките скали. Добро утро, кмете. Очевидно скалите стават все по-популярни. Много туристи. Вчера екипът ни видя как десетки хиляди посетители се редяха на опашка пред калето, за да видят скалите. Колко места обаче има за спане в Белоградчик? На този етап не е достатъчно. 550 легла предлага Белоградчик. Разбира се, изграждат се 3 нови хотелски комплекса, но и те няма категорично да задоволят интереса на туристите и гостите на нашия град. Нашият екип също усети на гърба си този огромен интерес, който Белоградчик предизвика, защото се наложи да спим в една хижа близо до границата, ловна хижа. Туристите обаче имат и своите забележки за чистотата, подредеността, местата за паркиране. Нека чуем какво записа нашия екип пред скалите и ще продължим с разговора с господин Цанков. Получихме и страхотно хубаво време, така че всичко беше идеално. Заслужават да бъдат номер 1. Безумието е, че има само една каса при толкова голяма посещаемост на скалите. Според мен трябва най-малкото поне още 2 да са касите и да обърнат малко повече внимание на чистотата, като на всичко в България. Иначе е много хубаво. Харесаха ни много и не сме гласували, но ще гласуваме непременно още сега, като се приберем. Малко инфраструктурата, пътната инфраструктура. Просто пътя София-Монтана е ужасен. Просто дупки, трудно се стига. Обслужването не ми хареса. Нищо няма. Достъп за колички на входа няма, тоалетни вътре няма. Долу си са същите бараки, като навсякъде в България. Как ще го направят на феномен това? Скалите като феномен са идеални къде си. Много хубави са. Интересни са за всички. Но това, което е наоколо средата наоколо трябва да го правят, иначе безмислено. Всички, които милеят за България, да гласуват за белоградчишките скали, заслужава си да бъдат номер 1 в света. Господин Цанков, чухте оплакванията на хората. Как ще решите тези затруднения с паркирането, с големите опашки? Да, аз няма да скрия. Това са проблеми, които съпътстват нарастващия туристически поток. Но естествено аз ще си позволя и съвсем откровено да кажа, че не е по силите само на общината да реши тези инфраструктурни проблеми. На първо място пътя, който свързва София с Белоградчик и държавния респективно път 302, който е в недобро състояние. На следващото място, недостатъчно паркоместа в Белоградчик. Предстои съвсем скоро да открием още около 200 паркоместа. Това, което също е важно, е, че за туристите ще има възможност с още една каса, която да облегчи наистина огромния туристопоток.
Ето, кмета обеща да се справи с проблемите. Едно от другите неща, което приличат туристите тук, е местните ястия, местните гозби. Сега до мен е баба Ленка, която ще ни каже кои са типичните гозби за региона. Здравей, бабо Ленки. Здрасти. Кои са типичните ястия? Има много ястия, типични за нашето село. Белмуш. Пръженко на вировчичи така направено. Което какво означава? Кое означава мишмаш. Мишмаш. Кисалица. Сега Косачка кисело, кое като пойду косачие, а оно тега им се направи мезенце за рекийцо малко. Тоест мезе за ракия. Какво представлява? Представлява чущи сухи, натиснати, краставица, бели лук, чесън, сол, малко захар и оцет. Ето тук нашите екип и нашите зрители ще могат да видят направено. Може, ако да сипем... Не. Ето ще покажем на камерата. Разбрахме, че върви с ракия. Да. Добре, много ти благодаря. Сега ще помоля хора от село Стакевци да ни изпее една песен от типичния местен турлашки фолклор, за да се потопим в атмосферата на този красив български край. Това от нас, Тони. Разделяме се с песен от тук. Ще опитаме от киселото косачко на баба Ленка. Надяваме се, че следващия път, когато дойдем в Белоградчик, те ще бъдат на първо място в класацията за новите 7 природни чудеса на света. Всички наши зрители могат да гласуват на страницата news7wonders.com. Чухме и кмета, който обеща да отстрани проблемите, които са по силите му. Между другото, хората, които си тръгват от Белоградчик и вече са видяли скалите, се питат, а ти гласува ли? Така ще се разделяме с въпроса. Ти, Тони, гласува ли? Аз съм гласувал още много отдавна, когато стартира тази кампания, Иване. Така че, ако пак ще гласувам, ще си направя специална почта в интернет, за да мога да гласувам още един път. Обещавам ти. Наистина